Сега ще разгледаме едно видео, един разклад за тези от вас, които попаднаха на това видео. То ще бъде за някой, който е на разстояние от вас. Някой, на когото липсвате, някой, с когото нямате комуникация. Някой отшелник. Нека да видим, сега ще обърна картите и да видим какво мисли този човек за вас. Какво мисли? Защо ви привиква така в съзнанието? Защото ви обича. Защото обаче го боли. Имало е нараняване. Дори до такава болка, че му е причинила трайни щети в душата. Щети, които могат да се случат само единствено от истинска любов. От любов, която е била много чиста, много наивна. Този човек иска обаче едно ново начало, иска завръщане към вас. Иска завръщане. Неговите мисли постоянно са свързани с вас, защото вие му носите едно щастие, една страст. Дори в момента да нямате никаква комуникация и да не се случва нищо между вас. Този човек много добре знае, че дори и разстоянието, което в момента имате, той отново би бил готов да ви поднесе чашата с любов. Той вас ви вижда точно като висшата жрица, като жена, която е доста тайна, доста загадъчна, жена, която сякаш не може да опознае толкова добре. Или тук говорим за хора, които са били в връзка, която е била отскоро. Нека да видим какви са неговите намерения към вас. Видяхме, че има чувства, видяхме, че мисли за вас. Намеренията му, свързани с вас, са да се разкрие пред вас. Да се разкрие по един начин, по който ще излъчите, както и вие, една тръпка към него, така и той към вас. И тръпка и страст. Един жар. Тук с този човек наистина, може би той е в по-голяма така депресия, отколкото вас, по-голяма тъга, това, което изпитва. И този човек знае, че вие сте се разделили. Ако сте имали отношения, говориме, че сте се разделили, защото е нямало стабилност във вашите отношения. Нямало е стабилността, която вие сте искали. Именно за това и той е по-скоро повече наранен в тези отношения. Да видим какво ще се случи с вашите отношения до края на годината. Какво ще се случи? Ще ви пише. И то много скоро ще ви пише. Ще ви се обади и ще ви каже, че все още се бори. Все още проявява търпение. Все още запазва така баланса, запазва чувствата си към вас, без значение, че дълъг период от време не сте били заедно. Както се казва, човек иска да ви каже, че ще ви чака. Ще ви чака. Наблюдава ви. Иска да бъде до вас. Иска да бъде стабилен. И затова е решил да действа. Решил е да премахне тези страхове, които вие имате. Защото виждаме, че тук вие сте по-хладната към него. А той ще ви покаже стабилността, която вие сте очаквали. До края на годината ви очакват хубави емоции с този човек. Дори да сте си мислили, че вече няма връщане. Това не е така, защото той ви смята за жената, с която може да създаде семейство дори. Тук виждаме, че излезнаха 3 големи аркана в последното дърпане на картите, което показва наистина, че с този човек ви предстои един период на изясняване, един период на изчистване на кармата и един период на прераждане, на зануляване на тези отношения, започване на чисто. С ето тази любов, която той изпитва към вас.
Благодаря ви на всички тези от вас, които коментирате моите видеа. Знаете за лични четения, можете да ми пишете на лично съобщение. Има такса. Пожелавам ви на всички весели празници и до скоро!